така сте чули тайтъла. Ще взимаме, готвим. И първо трябва да вземам 10 равен скила. Аз нямам нито Dragon Skill, така че трябва да изграм да 10. Разбира. Аз ще изключа музиката, че ме дрази. Оу май гад! Кажи ми възможността на първия път! First try, бра! I want to swear that much because I am so lucky. Because I don't know the insane luck. How I got it from one of the two. Wow. Имам долните NPC-та също. Първи шанс е първи шанс. Каквото се случи, случи. Нека малко наведнъж да бия. Аз няма и нищо да използвам, защото са първите NPC-та, които трябва да... Аз вместо да ходя на Хайдър Айленд, грандих надолу, през което бях хванал. Значи аз... Да. И трябва да е най-готиният скип на Айлендин. О май гад! 2 от 10. Значи аз имам всички други материали. Остана ми само да да намеря те странски и как се взимат. Е, да, не всеки знае как се взимат. Аз като начало, когато бях на ниво 1600, като... Не знам как се намираха, ама сега вече осъзнах как. Значи това са едни из най-важните. Аз чу, дали ти трябва 20 мистик дроплетс? Или... Не, о май гад. Тази е много са с устата. I just roasted her. Имаш ли тук тестинг дъми? И да се лъжа себе си. Ще отида да проверя тестинг дъмито. Защото искам да безплатим 20 фрагмента. Бум! Тим тестинг дъмито да взема 200 фрагмента. Кое с гивъра? Знаеш какво? Тук е Мастър Вора или... Или боса, няма никакъв ресурс. Добре. Аз отивам за тестинг дъмито. I will be watching those guys. Казах, yeah. I am suspicious. Иде. Я чакай. Аз сам ли се? Да, сам се побърках. Знаеш, кога ще взема просто тези 10 мистери дроплета. Много скоро ще взимам и Cyber V4, тъй като съм с Cyber. Той в момента ми е много безполезен, защото това са някакви за ниво 1600 и аз просто мога да ги направя така, че да не ми трябва Cyber, значи те би трябва са около 8 удара, ама нещо. Още повече удара с както. Някой гледа ли мистери? Едно показване съм. Бих искал да убивам с косата ми, ама не. Малко ми е тъпо, защото... Значи, това е на хаос сайта,
изключил съм всички абилитета, не е нужно 600 да стигам де. Но за видео ще го ауейквам и ще стигам с 600 такива места. И ще ауейквам хаоса. Така че да, би трябвало и да има такова видео. Ама преди това ще дойде чалендж видеото, което забравих да го почна по-рано, защото аз почнах много по-бързо да гранда от нормалното. Знаеш какво? Тесна си сейбърка. Ей, не ми използвай така сейбърка. Иначе си мърт. Аз само два мистик дроплета съм взел, човек. Защо е толкова трудно да взе нещо? А не мистик дроплета, бе. Dragon Scale, бра. The hell I'm saying. Трябват ли ти 20 мисти и троплета? What is that? Sus thing. Човек, кажи ми каква е... Това е някакъв фрут ли е? Това се едно изглежда като някакъв ръбър ви... Sus и бака. Ohio ръбър, примерно. What? Това е много досадно. Демиджа! Моля, демиджа е толкова добър. По-добър е от всички други файтик сами, на които съм бил. Значи, аз ще си казвам, че за всички файтик стайл, колко от колко ще им дам. Значи, файтик стайл... Dark Step. Преди ми беше най-любими, защото преди много лесно сега е нещастно, но сега безполезно. Иначе му давам 6 от 10 вече, тъй като е много. Иначе бих му дал повече, ако бях в първото море също. Добре, Electric, 9 от 10, много добър файтинг става, много добри абилитета, ташкане има също. Използва се много хубаво, че да вземеш Electric Low. След това, Лата Кунг Фу, бих казал 5 от 10. Защото за мен е много за файтинг стайл, демедж е ужасно зле. След това... Не бри... Dragon Breath. На Dragon Breath бих дал 9 от 10. Само ми е въпрос, защо издава толкова странен звук, когато правиш зебелитето и се чува из цялата карта на второто море или всички други. И... Сега... Почвам с... Витовържените. Добре, ще започвам. Детство. Бих му дам много слаб рейтинг, защото като изцяло файтинг става си зле. Иначе да. Бих дал на Dead Step за грайндане 7,9 от 10, което е много зле. PvP... Ако не лъже 10 от 10, ама за мен е 8 от 10, което означава, че... И за комбота няма толкова добри комбота, ако нямаш онова за черисовото масъри. Това не е гадно това. Файтинг става. Значи 7 цяло и... Иначе комбота 9 от нещо си. След това имаше някаква... В принцип моят истински рейтинг на Dead Step би трябвало да бъде 7,8 от 10. Защото толкова за файтинг стал, не знам защо съм грайнер, не беше някакво безполезие. След това имаме... Имаме... Добре, Electric Law.
Electrical, 10 от 10, най-любият ми fighting style, всичко 10 от 10 и PvP също. Така че нищо не се очудва. Добре, следващото е Sharkman Karate. Бих му дал някакъв decent 8 от 10, само защото пелте абилитита нямат никакво добро комбо. И също така за PvP не е хубаво. Само за грайндене, когато не използваш никакви комбота, само M1-а. Така го съзнам аз. След това Dragon Talon. 10-10. След това е Superhuman. Superhuman, искам да му дам един из най-малките рейтинги само за това, че няма почти никакви дашкания или да се каже, че едното му дашкане е ужасно, да не. Или 8 от 10 или 7,5 от 10 за мен е купил. След това Godhuman, ще го видим днес. Добре. Защо не взимам никакви драгън скилове? Защо никой не би каза, че е толкова трудно? Ако ми трябва още два мистик дроплета, направо да отивам сега във второто море, че късмета ми е ужасен. Особено мистик дроплетите. Брат ми има 37 такива, аз пък имам само 18. Добре. Сега ще проверя. Иначе... Ох, добре, спаси ми живота за едното. Трябва да се връщам във второто море за... Или в първото пете. Значи 24... Имам 24... Фиштела, имам 16 магма ора. 10 ми си троклин. 2 и 2 драгански. 2 от 4. Половината. Още 10, още 14, примерно нещо такова. Знаеш какво? Знаеш какво? Чао. Добре, 180, 180, 10, 180.
последно, ако отивам долу, ако взема някакъв мистер Дюплет там долу, ще остана да гледам на другите. Няма шанс да взема два пъти с едно, по... два пъти поред, а пък сега да не взема никакви. Има само... Две такива, че това не е гънат. Аз пък имам 8 конжа в колко. Добре, пръщане. Пратно. Чек, но топи, че трябва да гренда. О май гад! Това е едно с най-досадните брити, топи. И съм втора. И преста, Питер, да се спавне. И преста. Даже и тя не се е спавна. Много голямо не заспи. Оп! Къде беше? Ето го, ето го, бе! Ето го. Ето го, безплатни 200 фрагменти. Знаеш ли, аз ще го убия, като правя комбата. Нека ми заредят абилитетата. Chance.
22 000. Това дава повече от квеста ми за такова ниво, човек, моля. Мен ми е досадно да грайна от тея, защото имам само 2 драгън скела. Чай, добавяме на кет. Аз се чуда дали да отида в първото море, човек. Аз никакви драган скелове не взимам. Честно. Тотално се случва така, че да... Не. Сега ще видим какво ще гласуват всички. Тотално никой не би гледал стрима. На мен е досадно. Това са някакви... Аз сега че може си тесвам комутата върху тренинг дъмито, защото е някакъв... Те са минкрейса, бе. Трябваше да се пусаме. Оп, това беше... Не. Това беше, бе? Петра... Оп. Какви са, ако са се спамнали, ако съм се върнал? Budge again. You might die. Die. I will die. I know. I will die. You're not worthy. Кажи ми дали се спамнал Island Empress, защото... Не, тя не се. О, портал. Да! Който... Знаеш ли какво? Връщам се по вода. Не, ми пука. Знаеш какво направихме по мнека ми? Че не съм банка. О, аз мога да рона, фурт. Кой ще рона? Are you kidding me right now, бра? Аз съм в комбат. Човек, аз съм в комбат! Не, аз ще го трейдам това за... Рейд. Кой иска рейд? Аре да направя някакъв рейд, поне да ми...
Поне да ми изчистя малко от гиража, не? Какъв рейд да правя, какъв рейд? Аз вече знам и без да... Нормал... Флей... Тя се пие... Кой иска фри флейм рейд? Аре, някой ще идва ли? Давам 5, 4, 3, 2, 1. О, стара си пус. Какво? What? Бъдеш чака малко, като аз вече го почна. Окей, как ми е? Аз съм тук само за хвърлите. Само да си скарам кепоче. Аз ги дестройвам 100 демедж, човек. Това значи, това е един и с най-овърпауър демеджите, които съм правил. Добре, шшш. Стримвам. Да, бе, да, няма да... Нито един път не ме хвана, човек. Човек, тоя Dragon Talon... Кога съм го отказал? Кажи ми, кога съм го отказал? Аз никога не съм го отказал. Използвам си. Използвам си го, значи единият танк и няма как. Да, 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 разбира се, давай, давай. Някога го бих за ланшот без искам. Човека спадна във водата. Те Dragon Scale ме накараха да се обръзна на целия смисъл на правенето на карта. Значи няма как. Всъщност, ако искам лого... О, не, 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 не. Добре. Подейства точно как ми трябва. Следващия айлент. Ще си използвам своя върх крест, когато се съберат около 6-тимата. Това са... Това е 14. Представям си, ако е толкова лесно с този файтинг стайл, колко лесно ще бъде с... Godhuman, тогава. Това усет, че знам, че и без да го ползвам толкова често, знам, че ще пак...
Inferno Vortex. Чек, аз съм 173 мастерите на Будът. Също трябва да бързам да видим тази. Вече до сега съм го направил на половина. Живея поне с 5 минути. Кажи ми поне това. Искам никой да... Пък има някакъв тенки, разбира се, как ги няма. Ех, значи... Нека се опитам всъщност. Искам много да се опитам, човек, не знам що. Буда. Добре. Така се опитам с водата да убия. О, Мастер Ворос, какво продава, какво продава? Кажи ми, че е нещо хубаво. Йоре, йоре, добре. Оф, кое нямам? Аз нямам розовото, червеното. Значи... Нямам само розовото и това. Майко, мила човек, изкарчил съм. Нека да преборя колко фрагменти съм изкарчил. Кой номер? Десети. Десети. Значи 15 000. 15 000. 22 750. Майко, това са много франи. Ако съм честа, вече мисля, че ревайф е добър. Просто последното обидето, иначе добър демидж. Никой го няма. Това беше причината. Аре, давай, давай, изкарчи си. Има ли елит плен хантинг? Хайдра Айленд. Аз точно за там се запътвам. По-добре за мен. Някъде близо има. Та час. Знаех си! Yes!
Хънтър Кейп Ред. Добре, добре. Не за, не за. Чес, не за. Добре. Хънтър Кейп Ред. Ронах прот се, да няма друго. Хънтър Кейп Ред. You just cut a bit with this. Аз за сервер? А, не. Разбрах, че трябва да бъде. Човек, това е най-гадната част да грандиш драгън скелове. Само 49 минути съм имам. What? От колата последно грани... What? Infernal Walk Dex. Добре. И трябва вече да имам поне 5 драгън скела. Играта се шибува. Само 2. Това така ще стигна накрая толкова демидж на... Добре, как ли е? Също ще си представям екрана, че да ме гледате всички. Значи, добре, Уил. Цокам го това. Значи, първо трябва да оправя някои неща. Значи, Superhuman трябва да напиша Free 15... Minutes with fighting style. И това ще добавим на Electric Claw, който е махнат. Девет. Кое съм пропуснал, бе? What? Супер... Кой файтинг сега съм пропуснал? Написан е. Драгън... Ао, Драгън Бред, Драгън Бред. Драгън Бред е написан. Не е написан. Драгън Тауен е написан и това го знам на Изус. Уатър Кунг Фу е написан тук вече. Добре, всичко друго, е, всички 10 са написани. Значи, първият резултат, който ми се паде от когато почва новото видео, тогава ще бъде... Човек, на мен ми омръзна. Ако не, ще правя втора част, втори стрим. Защото, както гледам тези драгън скелове, не ми споява по късмет. Аз трябва да се връщам в първото море. Както гледам, трябва да се връщам в първото море.
Иначе, добре, продължаваме. Значи, примерно, ако ми се падне... Няма начин! Примерно, ако ми се падне готвим, на него трябва да стигна 400 мастерита. Значи, това би трябвало... Sign with Google. Какво е това? Примерно, ако ми се падне, дай ми някакво електрик. Yes. Yeah. Ако ми се падне, готвим на втори път. Ако ми се падне електрик, но трябва да грайм до 15... Чакай. Ще имам и втори лъл. Втори лъл. Значи, 15, 30. Нека ви сега. 30. Ако ми даде наистина 30? Ако? Наистина. Два пъти. Чакай, то ще бъде само два пъти. Ма то ще бъде само два пъти. Може да ти се падне само два пъти. Значи 15 и 30. Значи едно такова би трябвало да има. Значи сейф. 15 or 30. Примерно, би трябвало да е така. Иначе, нека да видя. Open. Мога да пусна това. Не е free 15 minutes, това всеки го знае вече. 3 minutes with fighting style, зависи колко ще ни опреди. Човек, освен да почнем грайденето с новия fighting style, не знам какво да пара. Иначе добре, отивам в... през някакъв друг акаунт, за да джойна по-лесно първото море. Ако мога да изграйм да босс всъщност, това ще бъде готино. Първо ще започвам с това, защото този да бъде. Няма начин, че босс. Охо! Това даже не му прави. Вау! Той винаги...
И ще му убива за 3 хита, иначе. Ще убивам всичко. Поне някакъв айтъм дроба съм взял. Да, от тук се чу пръскането на някакъв воз. Кажи ми как това е възможно. Нито един айтъм, бро. Канцо ми. Къде мога да го удрам? Инфин. Йес! Фри баунти! Чая, защо левна? Добре, както ли е връщане на истинската тема? Истинската тема, истинската тема, чакай, истинската. The real one. Not the fake one. Anybody. Но, не, защо в третото, бе? Аз трябва да намеря магма вече тук. Човек, Туир беше размазан. Аз нямам нито колд, нали? Значи първо трябва да започна с колд. Имам Warden Sword, имам почти всички мечове. Може нямам... Първо започвам с тази карта, защото... Да, иначе. Площта на този акаунт беше хубаво. Аз имам Cyborg, мога да унищожа босове. Даже и да кача мастерите, което няма да е възможно със сигурност. Защото аз нали ще ги убивам за един удар. Би трябвало да взимам всичките ми айтъм дропове, защото... Значи аз нямам от айтъм дропа от 20 адмирал, нямам айтъм дропа от другия адмирал. Това не е тъпо. Знаеш какво? Влизам тебе като нормален. И фърна вътре. Майко мило! О май гад, това беше ваншот. Аз изкарча ли 50 хиляди? О да, също взема, също. Колекция, колекция се. Аз имам сега да ме кажа.
Малко ще се върна за тебе, просто. Да. Той благодари за подарък. Да, зей ги. Не! Е, кага се сета, ма. А, какви са те тука тогава? И как да намеря точно подлази за това? Аз не си иска да намирам тебе. Добре, да е тук. Аз мога да ви бил, може. Добре, слушай. Това е тип... Ability teacher тук. Магма Адмирал. Ще взема квеста за него. Защото искам парите. Как е нещо? Инферно вълче. Добре. Оди по него. Не, човек, не взехнеш. Да, обратно на гренда. Особено тея да гренда. Не, спавам до конец. Та не е. Е! Окей, още 3. Ма тежи ми, до още 4. Този продава за какво? Как качвам мастерите като? Окей, още 3, за да не изгуба нищо. Ама моделичката е много хубава. Ако някой човек пропусне Магма Вилидж, да знае, той самия е Ел. Защото тази карта дава магма орове, дава всякакви реръща, Soul Cane, всичко такова. Може да пропуснеш Скайлян, защото там дават някакво безполезно нещо, което ти задават да се не такова. Не знам. Аз знам, че не е лошо да бъде. Почва се. По-лесно.
Ага, защото са по-просто за бил. Колко магма ора има? Не бе, нямам 20 няколко. Аз взех само 2. Искам още 3, за да не губя. Не! Даже не знам, не чувам кой ми говори, защото си не говори. Не чувам нищо, че. Опа. Никой не е гледал стрима, не знаеш. Не е спрял, че какво е. О! Още 2! 2, за да не губа нищо. Като колекция. Още едно. За всеки случай. За добър късмет. Как качва някакви мастерите? Е така. Също така ще отида до Skyland да се питам да взема и базуката. Чекай, аз трябва да стигна 200, пък ти ми викаш... Колко съм използвал? Ти трябва да стигнеш 5000 за Instinct V2. Ама трябва да си ниво 1800, че да вземеш Instinct V2. Аз съм 1660. Трябва да стигнеш бързо. Бой, искаш ли един срещу един? Да, изчакай да се аналайнем и да почнем след 3, 2, 1. What the heck, аз съм... Ти къде си? Сия си летял толкова на високо, не чистих такъв. Човек, аз съм толкова високо като тебе. За
Аз ти направих 5000 и тебе, че... Човек, стига си бил толкова нависоко, по-ниско! По-ниско, Борис! Давам ти право по-ниско. Нечестник така! Нечестник! Накрая ще му кажа, че я спечеля човек. Но, да, знам, че левел диференс, ама това вече беше ужасно досадно. Не, вярно. Това е лъжа. Дари... I dare you. I dare you. I dare you. Саша, ти е на същото море. Ти кой фруче ролиш? Ти отиди и рол. Аз ролнах ревайв! Аз съм рол! Аз съм бро! Кой бос? Кой бос? Аз стил за Вайс Адмирал. Не бе, аз съм вече авторто море, брат. Чем за Даймонд? Даймонд ти имаш ли вече? Не. Дава един и стен. Зле, айтъм дроп. Аз трябва да заминавам към трето море, въпреки че не искам, човек. Много е досадно да грандиш на драгън скелове. Аз чух как Борис е взял лошата. Борис! Бояне, без! Ще ми направиш копирайт. Бояне, представи си, ако Грейбърт се спауне. Ти ще се лекнеш ли байзент? Боян doesn't care. Някой да ми каже, ако се спавне някакъв бос. Ако Боко не ме вижда... Аз те виждам. 2,53. Окей. Без лъжи вече, мръзвам, ти си мръз. Досаден си, човек. Сега се опитваш и сега гаде. Яре, може ли за малко да направим Furnal Vortex? Ето... Да ти го... Да бе, убили го. Знаеш какво? Аз ще го завърша. Их, и аз. Аз взех само експерт. Присъби си мен, аз не взех нищо. I'm fucking turtle master. Аз трябва да отивам да... Ние ще... Ако сме много бързи, ние ще успеем ли да убиеме...
Бой, ти колко фрагмента каза, че имаш? 24 000. Добре, нека да направим... А, или всъщност не, аз стоим в третото море. Не, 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 аз стоим в третото море, сори. Кесъл да си чакай, ме. Бро, that is joking me. Грейд 3! Човек, какво е късмета да е на грейд 3? Това е най-гадното. Трябва да се телепортирам на Хайдра, след това пък трябва да ходя пеша. Бояне, не! Не!
изграниш драгън скилове, като целта е само драгън скилове да изграниш. Ей, най-накрая един! Ти що искаш драгън скил? Само един остава. Долните NPC-та не можеш ли да граниш? Долните? Дава ти! Аз взех поне две от долните. Или добре, излагах. И долните ти дават. Те, които се наричат драгън, всички с те името на драгън. Дава драгън скил. Защо? Колко ни се падне? Не можеш да вземеш спайк и трайден от нормалния кейк, принц. Можеш, можеш от долфинг! Не бе, не го! Колко на някой му се падне чалис? Не, не го! Ти нямаш чалис или тен конжурт колко? Ма бори се ти, ако го спълниш, е безполезие да взимаш спайк и трайн. Ти спайк и трайн не знаеш ли кога го взимаш? Само когато... Колко? Иначе. Какъв е шансът да не ми се падат никакви драгън скилове? Аз съм взял само 3. Кое? Значи, ти много искаш да гледат, ама не осъзнаваш, че можеш да правиш много добри комбота с Dark Blade с Magma. С Blizzard можеш да правиш комбота с Electric или Electric. Примерно ти да. Иначе има джите, не знам за него, но може и да му прави с него. Pirates can be approaching the castle. Аз само да убия някои две NPC-та. Чек, ти искаме ли? Кога ми е приятела? Кога ми е приятела? Влад, защо трябва мен да ме убиваш? Един ектоплазъм. Аз взех поне 5 вече. Един ледър! Аз имам от моите пътя. Имам поне един. Слон пайрет. Всички.
Quake Fruit! Пада ми с Quake. Дай го на Боби, имаш Quake? Не, нямам Storm. Боби, ти имаш ли Storm Quake? Аз имам Storm. Боби, ти имаш ли? Аз не имам. Може ли аз за себе си да... Дай, аз имам. Рабит ли? Не е ли ви три? Скачих две мастерите и никакви драгън скейл. Къде? Кой те убива, бе? Ти просто... Кой те убива? Осем без 20. Точно. Осем без 20? Аз... Чакай, бе. Аз много скоро ще правя 2500 на удар с Dragon Town, ако стигне 600 на стрелка. 2500? Къде бе? А на замъка ли? Замъка ли? Кво ти продава? Кво ти продава? Каква? А това е синьо, това е едно синьо. Аз вече го имам, но за всеки случай ще го продавам. А, аз го имам това. Мале, на паразалката се спуснали. Би го сбуда 176-то мастери на Буда. Аз ти убих френда. Thank you.
Добре, сам се шегувах. Какво викаш, че е, сега съм умрял? Нищо не си загубил, ако левел диференс и стрелкай. Ай, най-накрая, един драгън скил. Още доста. Още доста. Аз очаквам да взема още доста кило. Боби, може да отидеш на долните? Долните NPC-та, бе, бори се. Добре, знаеш ли кога аз отивам? Аз ще отива в друг сервер, така че да не си пречим един от друг. Ще не бъде един където по няма Борис. А, да, Борис ще ме дразва, така ли? Не, няма и на моите погледи. Драган... Фис. 4-4-4... Oh my god. Чек, още 6... Още 6 драган скела. Тише, губваш ли се? Трябва тея драган скела с неми от времена. Bro, think he's good luck. I got good luck, you're not good luck. I got Shut good luck. STF you. I got good luck. You cannot got luck. Казвам ти, защо ти имам серверите? I got good luck. Аз се опитам точно в този сервер. No, got good luck. Ти още ли стримваш? Да. Стримба е за отключване на готихме. Аз пак съм същия сър. Е, не. Еми, значи някой става след това. Да, знам. Аз... Знам, той е втория най-добър път за грандена във второто море, според мен. Първото! Второто, бе! Аз казах второто. Ти си... Ти да не си сух! Аз казах две! Казах едно! Ей! Знаеш какво ще ти открадна? Искаш да се наранеме ли? Искам да се наранеме, ама аз си хубаво да пита на тебе. А ти само читваш с летенето на ново високо. Как да се бори това пък? Еми, ще се бори. Това е по-добро от тебе на... Ляпнил се, така че... Не, вярно, това вече не е. Колко ти дори не си по-залапнил, така че не мога да кажеш. А, кой е бил през аккаунта на Боян? Кой е бил през аккаунта на Борис? Кой е... И не си бил с лапнил, така че... Моля, не говори глупо. Знаеш какво? Един драгън скил! Yeah! Да, не, можеш да напускаш горе, нали? Да, можеш. Отивай си лайкваш Dark Dagger, като искаш. Гънат ли? Ти ще губиш ли се? Нам, аз имам някакъв гън на лайкнета, ама той е безполезен. Някакъв гън на тебе всичко е безполезно. Вау, давна се знае. Сега ще ви да
пистолета, който ми е апгрейд. Bizarre Rifle. Това ми е апгрейдните. What? Кво каза? Аз чух другата дума. Майко, ако ти сериозно не чуваш нещо? А типа негър. Аз какво колко аз негърски неща се едно се правиш. Колко, аз чух сто пъти по-добре от те. Ти много обичаш да спориш, бъде, особено. Колко аз не споря, това ми е. О, драгън скил, драгън скил. Драгън скил. 5 от 10. Така ли беше? Не! Боби, той има на да готва. Ако има и бъди сорт и друг мъж. Аз имам Кен Вендера. Абе, ти не си в третото море. Има при... Кой е приятел? Безто! Това не е ли Кътлес? Не, Кътлес, бе! Кавандър е! Не е Кавандър, със сигурност. Колко? Кавандър. Не ми отиде NPC-то. Тук всички също се респамват, на къде изчезва. Вече намерих комбото на... Blizzard. Ти имаш ли всички абилитите? Значи не си намерим с цяло комбо. Намерих всички. И аз мога да ти го кажа, да, защото ти Blizzard 603 мастерите. Абе, я не ми кажа колко мастерите. Питал ли си по нещо? Да. Чао, тър. Обяв спорта на бедето на... Комбо! Шшш! Стига! Шшш! Топа вече на лъжа. Комбо! Стоп, абе, някакъв... А някой ще... След това, като взема Готхюмен, ще помага ли за Кейко или аз? Както винаги. Аз даже нямам... И Бъди Сорт, и аз като взема Бъди Сорт, ще стигна 300 мастерите на Бъди Сорт, че да... Взема всичките му обилите с Infinite Range. Какво има? Някакъв с кръстун катана ме убива. Сериозно? Да. И с... Кой е бос дали се спамва? Стоун, той ти дава само пайло. О, импресата! Само да взема квеста. Този ме гони по петите ми. Този... За стон ти само, ако искаш го убия. Аз не разбирам. Това ти сигурно спря да ме.
Кой? Добре. Пет драгън скил. Ти ще гуш ли се? Мале колко трудно ще стане. Право нямам да ми. Колко? 225. Мастър? Да. Значи като убиваме Кейк Куин, последният удар би трябвало, знаеш ли с кое? С дагъра да бе. Тя спавнала ли си? Да. Провери честно. Ама, а не, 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 не сега, не сега. Нека я оставим докато не взема Готхюмен. Ниско ниво на... Ама, ниско ниво пише. Ама Аз след малко ще се прибера на Кесъл да си, за да видя дали някакъв Елит Хънтър се е спавнал. Баунти хънтваме! Знаеш ли какво, аз няма и да... Те са двама! Двама ме баунти хънтват. Хопвам порталите. Поди. Чей, защо трябва да ме баунти хънтват всички? Намерих някакъв чокър по земята. Ще загуба някой. Как това са бори загубени? А, Какаши Геймс, той беше и в по-предишни са. Това е хакер. Да бе, знам, че е хакер, той е бил и в... Той ме бил стърна 170. Да, нека го репортаме. Кой? Рип кой? Кой е той? Ако ми включи... Питал, не знам. Включи ми го, давай! Има хакери, които могат да ти включат PvP-то веднага. Даже ако ти изключи. Player Hunting няма. Grey 3 не. Не. Девет трека. За него съм дефинитен. Има още 11. Ти намери Сибис, аз тога... пред Кесъл да си иде Сибис. Ти ми кажи, когато се спавне! Какво? Аз няма как да стигна до там, да знаеш. Знам го, просто ми е трудно да стигна и до там. Кажи ми пред Кесъл да си някакъв портал да е просто. Аз не мога да повярвам колко трудно ми отнема да взема толкова.
Dragon Scale. Португалия. Страйк. Добре. What? Това е Роналдо, бе. Добре, сега какво ще ми спадне? Како? Той вече не е в Интер, той е в Рома. Роналдо не е слабак, ти просто си тъпак. Затапи! О май гад, два пъти поред Dragon Scale, най-накрая. Съсипака. Взех го! Айде, взимам готки ме, готки ме, готки ме. Айде, готки ме. Де си взимам готки ме? Третото море, в Turtle Island. Не, Floating Turtles. Не, в мен е. Али някъде да му убие? Няма. Човек, защо трябва някой да му убива? Един, който е, беше ниво 2200 и е вече с готвен. Купако, да, нали? Не, не трябва ли да приключиш и таун рейда? Окей, Боян, гледай. Да. Гледаш или... Взимам готки ми. Какво е да... Аз влизам. Аз тивам на кясъм да си... Първо трябва да види... Не джойвай се още. Лефни. Ще ти кажа, ако се... Телепорт, поли с моля. Трец! Боян, типа, но не се занимавай с нас. Вече си... Тебе. Бояне, не Бояне, да, Борис, а какво си? 5 секунди. Изчакай аз сам. Без да пречиниш. С дагъра, да, давай. Бе.
Бой, ти ще умреш. Бови ти си с дагъра да го удръш. Бови ти си с дагъра. Давай сега само го стави на мен. Не удря нищо с лоб. Може ли да го тествам за секс? На мене! Аз съм your test, брами. Чай да ти е на някакъв но... Да, бе, да. Аз не съм го апгрейднал толкова хубаво. Да знаеш, аз ти имам... О, Боби, искаш ли... Боби, нека да сървър хопваме. Боби, нека да сървър хопваме, че добиваме кейко и така. Боби, лъвни. Окей, добре, супер. Браво, мама, наготвиш. Не знам който. Не бе, стой! Не тук. Не джойнви, аз ще ти кажа кога да джойниш. Боби, ти кое мастър си на дагъра, викаш? Убивай от тук нататък само с дагъра. Стой, тук има някакъв сос. Бе, исках качих две мастърите. Той уби Кейко им преди мен. Бой. Queen, Cake Queen, просто или Big Mama се нарича. Не знам що. Боби, спавна се бързо. Борис... Боби има някой близо до... Чакам те. О, да. Аз бях я взема на сигурност. Аз бих сигурно следващото нещо, което ще взимам с... с тези пари е някакво... То, колко струва Instinct 2? Не струва. Това е супер хюмен. Добре, аз ще го пробвам. 3 милиона струва супер хюмен. 5 милиона. Изчакай, Борис. 5, само 5 милиона. Само 5 милиона. Боби, изчакай. Аз да почвам. Мога?
Bavim maksimum boş mu tutar? Но все още правя по-малко 9 от Dragon Talon, само заради това, че не съм качил много мастери. Боби, изчакай! Боби, бързо с дагъра! С дагъра, Борис! Удари го с дагъра, просто и бягай веднага. Сега не го удари с нищо. Остави го на мен просто. Няма... Боби, няма да спра, докато не взема 250 мастери. Какво? Да отиде ли да грайнда или... Какво? Аз вече е така мисля. Кой мастери си? Аз вече разбира се, като си блоксове. Добре, както ли е? Да сърба хопваме за Кейк Куин или да... Ако да си рефърна ли статуята? Не. Когато вземеш Буда. Ето, защото са много малко мастерите. Не, принципно без даже да ги пипам, ако не минеш. Бой, колко и кейко и не минеш. Аз тогава исках да оставя на Санта Кесо, докато не взема Драгон Тауън, ама... Аз вече колко може да отиде до Роуан Фрут, може ли да... Бой, ако искаш друг път... Даруваш? Тогава аз ще го отида до Гренда. Окей, аз ще... Аз ще се върна, когато стигнем 250 мастерите. Значи, добре, а... Лейм ли? Ти имаш ли вече сторонник с ним? Нека да убия някой с Готхюман. А, той плеер, да, е 3 симпи. С Готхюман разбрах. Не бе, аз викам с God Human да го убия. Коко, може ли си рефърна статовете и да получа макс на 2 и да остана малко на енергия? Бори се! Знаеш ли друг като се този за рефъндване на статове? Ще си специално му парета. Добре, става. Ама внимавай. Добре, аз... Аз, значи, ще... Ще отида в... Боби, може ли след като лефнеш ми кажи? 2450...
Аз без иска си сложих бац за белето. Верно ли бе? Да, верно. Трува си нормално. Боби... Боби, може ли да лефнеш? Къде има на къса? При кафенето. Ти кафене, бе, топ! Има кафене. Кеф, кафенето в замъка, в сейф зоната. Този соринг бис. Дестроид! Коко, може ли да отиваме, да, може ли да направиме Лоре? Лоре? Моля! Този ауто кликва! Да осъзнавам този автоклик. Аз ти в друг сервер, бори се, моля те, лефни бързо, че нямам време. Нямаш време. Ме човек, са някой ще ми открадне баунтито, бе! Да, баунтито, бе! Бе! Бе, говори! Бе! Бе! Бояне, изчезли от стата, бе. Най... Бе, разкоя! Бе! Боя, бе, Бори! Бе. Аз иначе нямам никаква енергия. Бори се, може ли да... А, готов ли си? А. Отидете до границите на Сибиса, като искате. Имаме едно ниво. На кво? Ако би един Сибис, имаме едно ниво. Само за един Сибис, това виждаш какво. Окей, да okay, може ли за малко да... Ще си добавя и това. Дадете ми две NPC-та преди макс левел. Кои ще са? Червен лолипоп или розов лолипоп? Добре, червения печелник. Така, аз така го смятам, добре. Yes, sir! Макс левел съм. Колко демидж правя с... О, мале! О, май гад! Да, от 3 часа съм нажил. Само има една виба. А микрофонът ти работи? Да, работи. Сега си чувам на какво говоря. Да. Ябълно ти. Добре, че... Така ли не след това ще направя стрима частен само? Само за нас да го знам. Добре.
Добре, направо, но често да не се чувате нищо. Разбрали? Да, бе. Окей, иначе, връщане към темата. Нямам Бъдисворд. Здрасти. Ти откъде знаеш, че Ален да е тук? Знаеш ли, аз ще сваля всичко. Всичко ще сваля, ама всичко. Как е? Да, знам. Аз принцип с COVID. Аз си игре, фъндах. Боби, виж му статуете. Добра, Боби, шо ти е ще помога към да ми граниш. Аз мога ли да си свърша сериите с Soul Cane и всяки такива трепалъци? Кой, ай, ще да вземем такова. Бъдисворд и Soul Guitar. Soul Guitar. Първо, виж ми кокалите, аз нямам достатъчно кокали. Имам, аз си ги изхарчих всички за Dragon Town, аз много исках Dragon Town. Окей, връщам се на това, което имах. Окей, иначе, връщам се. Rainbow Hack, имам всичко, добре. О, аз забравя си екип на най-важното. Hellsight. Това ще ме, че горе-долу съм по-стакнат от тебе. Как? Ти колко пистолета имаш? Аз имам 1, 2, 5, 6. Аз имам 6. Ти колко имаш? Нека да убия някой с катаната. Искам да се продам. Ах! Ти! Моля! Ти шегуваш ли се? Това е най-безполезната катана на света. Абе, тя не е лейкната, споко. Първо чуй, че не е лейкната. What? 64 мастери. 64. Колко? Какво има? Като удариш един път с Хелсайт. Колко денеш? 2565. 564, добре. Да бе, аз знам колко прави на едно на билети. То бяха двама, не се бори. Ето втори. Дай да спром това. Оф, добре. Добре. На мен никога повече не би трябва XP кодове. Трябва 2TP, Soul Guitar и Awakened Hellsight. Аз можеш ли? Да, не можеш. Може да вземеш грейбе, но като капо мене. Да бе, това е лайкване. За всички ютубъри направо. Казвам си, твоя човек ще умре. Дай малко. Умря, аз не. Чекай, аз след това трябва да гранда още много. Не? Не, да, сега ще кажа. Чао на стрим. Добре. Добре. Чакай. Някой гледа ли? Гледай коментарите. Да бе, видя ги. Боби, друг път не пиши в чата, казвам ти. Те сега ще накрая ще знае, че ти си на акаунта. На акаунта? Просто не пиши, просто ми кажи.
Да, бе, знам. Аз ще трябва... Аз... Кейк Куин. Да намерим. А, Кейк Куин. А, не! О, да, трябва и нещо друго. Освен Кейк Куин, трябва и да събера още 1 милион и 200 хиляди. Специално. Рейд? Лоу рейд? Изчай да ти е кесъл. Изчай да стигна кесъл да си. Абе, ти почти си достигнал, Влади. Съзнай това, почти си достигнал, Влади. Просто... Ако искаш го набирам. Аз бих. Не знам, аз просто приключих играта, остана ми единствено, което да направя. Да... Ако коя да ще погледна аурите. Това. Тук аура ли? Къде бе? Аз имам всички хак аури, освен жълтия. Освен жълтия и. Червения, че да взема бяло хаки. А, чисто бяло. Че да взема чисто бяло, не Snow White. Аз искам първото червено или... Червеното е най-трудното да се взема. Не, второ... А, това е Legendary, то е най-силното. Най... А... Това ще ти отнеме много време. Особено с Beautiful Pie. Не бе, безплатно е, просто трябва да си върху ниво 1800. Нека да убия един, че ми... А, виж дали ония за хакито е тук. Да, тук е. Аз го имам вече. И аз имам всички към. Това е ли лаво? Това ти отива много по-добре от предишния. За нас е по-добре. Не зависи от Пелскар, зависи и тялото ти, дали го хареса като с цяло. Кой иначе за мен е по-готиното, знаеш ли ме? Синьото ми. Добре, аз отивам в... Да, то на кой не... Аз... Приключих първото, второто и третото море. Според мен ще дойде на следващия ден четвърто море, където трябва да си нова 2500, че да тиеш на следващото. Би било готино, ако наистина го пусна. Иначе да. Би трябвало да го пусна. Кой ще стигна по-бързо? Аз, моето си е лейкнато, Боян. Моето си е лейкнато и прави някаква стрела от лък за едно. На тейбл са. Просто има по-голям рейч от всички други абилитета на Будата. Кърз лога катана, аз нямам гол да взема това. Искам да взема една половина от това всичкото. Ако стон се... Да бе, тушита, ама трябва да имам правеца, бра, пак викам. Правеца. Колко? Ми тушита, нещо? Трябва да има правеца. Колко?
Мито, шита, знаеш што? Кого? Колко ќе пушаме? Да, што? Мито, шита, знаеш што? Защото с първото абилити ти ще правиш 5900 демедж. 5900 демедж. Аз ще взема автометър по-катана. То не е трудно. Много е, Борис, върни си думите веднага. Върни си думите веднага. Отнема 4 часа да се спавна Еония. Стол не се изпавна. Нека ни какво е на стоките. Така да бе, всъщност. Ти, Ворона, Борис.